мразя да помагам в кухнята. Просто не разбирам. Какво точно не разбираш, Блум? Че в училище за феи не се използва магия за готвене, няма логика. Просто трябва да замахнеш с пръчица, да щракнеш с пръсти, да поместиш нос 2 пъти и вуала. Всичко е готово без усилия. Домашно приготвените ястия са много по-вкусни и несравнимо по-полезни. Здравейте, маестро Осфолия. Как върви работата, момичета? Почти сме готови, сър. Тези картофи са твърде малки. Белете по-полека. Ами омлетите ми! Не забравяйте да ги обърнете! Разбира се. Готвенето е изкуство. Завършили училище, ще ям само навън. Да видя как ще ги обърнете. Хайде! О, толкова съжалявам, нямам представа как стана. Ама какво чакате? Някой да спре вентилатора? Аз ще го изключа. Хайде, пъдни омлече, няма страшно, повярвай, никой няма да те яде. Казах да го спрете! Ще говоря с директорката трайно да ви наложи забрана за кухненските задължения. Младите феи само пречите, а не помагате. Трябва да се измия преди вечеря. И внимавайте с печенето. За сега всичко е наред.